Гръмки сравнения като Евангелие в медицината са използвани по отношение на очерците. Резултатите от трудовете на доктор Войно Есенецки са хилядите спасени човешки животи, а спасените след неговата смърт са дори повече. Някои от нас дори сега си мислят, че това е първата им среща с свети Лука Войно Есенецки. Нищо подобно. Нямайте съмнение, че и вие сте един от спасените, благодарение на постиженията в медицината, които нямаше да са това, което са днес, без трудовете на светителят хирург. Трудно се прави като цяло филм за светец, тъй като е много сложно да бъдат представени фактите и събитията от живота на един светец, тъй като те са много специфични. Начинът им на живот, който са водили, това един филм да бъде подбран, така направен, че освен да е фактологически правилен, той трябва да бъде направен и по начин, по който да достигне до сърцата на хората. Именно това е най-сложното, да достигнеш и да бръкнеш в сърцето на човека чрез разказаната история. Не аз избрах Свети Лука, а той мен ме избра. Тъй като пловдивски митрополит Николай пожела аз да направя филма за Свети Лука Кримски, тъй като ми има доверие, че ще бъде направен по начин, по който именно това, което ви казах, че ще достигне до сърцата на хората, имайки предвид, може би, предишните ми религиозни филми. Той ме покани, притеснен от всичко това, което се случва в здравната система, отношението между хората. Искахме да покажем как Свети Лука се отнасял към обикновения човек, как Свети Лука се отнасял към своите пациенти и как Свети Лука архиерея се отнасял към своето паство. Свети Лука може да бъде пример за обикновените хора, за лекарите, а също така и за духовниците. В която и епархия да е служил и в която и болница да е работил, той за всички е изглеждал най-странният хирург сред докторите и най-странният епископ сред свещенослужителите. Първите обстоятелства, заради които той е канонизиран за светец, е именно огромната всенародна почет, която е имал преснопаметния архиепископ Кримски и Симферополски. След това започват да се случват и чудеса на неговия гроб, защото много хора, знаейки, че при живе те са ходили при него, изповядвали са се, споделяли са му, той ме давал съвети и така е продължило и след неговата смърт. Те са ходили на гроба, молили се и са виждали как много бързо след молитвите си те са получавали отговор на своите молитви, споделяйки ги с свещенството. Оттам нататък вече са сформирали комисия по канонизация. През 1996 Украинската православна църква го канонизира, а няколко години по-късно и Руската православна църква. И до ден днешен чудесата му са неизброими. Това го показват и книгите, които в днешния ден по време на конференцията биват представени за неговите чудеса. Книгата, тази, която е за чудесата на Свети Лука, се казва "Бърз помощник". Именно такъв е Свети Лука. Бързо откликващ, бързо чуващ молитвите на хората, които са прибегнали към неговата помощ. Това е бил един тъжен ден за всеки, който се е докоснал до светителя хирург при живе. И в дните, в които душата му политала към небесата, се стичали дълги опашки от мирени, дошли да се поклонят пред тялото на владиката. Спомням си огромното количество хора в горещия юнски ден, как постоянно прииждаха от улиците хора. Колко мъка имаше в очите и в душите им. Сякаш бяха загубили член на семейството си. От Светотройския храм до двора на църквата си Свети, където е неговия гроб, разстоянието от 3 км беше постлано с рози. Филма беше сниман в Симферопол, главната част беше в Симферопол, а след това снимах в Пловдив и в София. В Симферопол се срещнах с много негови роднини, с двама негови роднини всъщност, с една монахиня, която е била кръстена лично от него, с живи хора, които са го виждали и са присъствали на неговите проповеди.
В София и в Пловдив снимах останалата част, хората, които са от българска страна, Негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай, всички онези доктори, които във филма допринесоха с това да разяснят какво е допринесъл Свети Лука за медицината и как благодарение на него днешната медицина е 50 години напред в местната упойка и гнойно-тъканните процеси. Доцент доктор Николай Янев и съм лицево-челюстен хирург в Медицинска академия в София и в една английска болница Royal Derby Hospital. Личността на Свети Лука е наистина уникална. Неговата отдаденост на медицината и на духовното служение е един ярък и неповторим пример. Аз се запознах случайно с неговия образ, но всъщност той е жив пример за мен в годините на лекарското ми служение. Свети Лука е пример на искреност, на гореща вяра и на дълбока грижа за всяко едно човешко същество. Това най-добре е отразено в филма на журналиста Ангел Бончев "Светителя хирург", в който той е съумял да представи истинни исторически факти за Свети Лука, да разговаря с преки свидетели на неговия живот и да вложи и личните си духовни чувства в този филм, представяйки ни Свети Лука в истински духовен образ. Всички сме чували, че има кинофестивали на световно ниво, но и много добре знаем, че там се номинират, класират, награждават филмови произведения на филмовото изкуство, които до голяма степен не заслужават това. Защото в много случаи те стандартизират, представят като еталон, като образец за подражание герой, които не заслужават това. Това са единствено филми, които носят пари, печалба на кинопроизводителите, на филмовите производители, на киноразпространителите. В този смисъл филмът на господин Ангел Бончев със сигурност няма да се класира на световен кинофестивал. Но, господин Бончев, уверявам ви, че той е високо оценен и вие сте награден с благодарността и признателността на православните християни. Главното в живота е винаги да се прави добро на хората. Ако не можеш да направиш голямо добро, постарай се да извършиш поне малко добро.